И здравейте, аз съм Николай, тук до мен са Захари и Павчо. Зарко и Павчо, да. Днес ще играем сега в Майнкрафт и това ще си правим Survivor. Да. Представете момчета. Аз съм Минифалс, това е привет сървър. Доста готин. Вече е привет сървър, Опа. Аз съм Павел 246. Да. Вече това не е привет сървър, просто ние тук ще си правим Survivor, който иска, кой да участва с нас, ще се нарече Triple Survivor. Някой да ходи от вас да храна момчета. Дайте първо да направим някакви мечове, глупости. Чакайте. Чакай, бабка да направим графтинг. Така. Аз ще щупя още едно дърво и тогава. Момчета, лагва ли ви сървъра? Не, на мен това. Изобщо. Аз нищо не усещам лагващо. Щом играя с 60 кълпаса е добре. И аз съм толкова. 50-55. Той епизод ще го правим горе-долу голям. Изключва съм си. Дайте крафтинга. Ето го. Отивам да... Полна някоя тук си не. Един да ходи да копае. What the fuck, го прави това причер тук е? Защо? Стъпознане тук долу? Остави ги тия тъпи. What the fuck, седем на рака за Diamond Boots. Мре, куче, мъс. Даже. Са. И така. Да. Аз ще си взема. Това преди са легави. Да. Момчета, трябва да се движим заедно. Да. Чакай малко, бе. Трябва да вина двамата кипки и мечове. Аз взимам в момента. Ама кой ще копае, кой ще взима храна? Аз не съм по храната, ама някой може да... Добре, Павчо, ето ти един меч, на Николайчо един меч. О, аз не копая. Мразя да копая. Аз пък Аз ще копая. направя такова някакви кирки. Първо най-важно трябва да си направим кирки. Какво не даваш ми забавя? Тук дървета върнам. Тук ти ли става плана в някакви ябълки? Аз мога да отговарям за храната, да ви кажа. Идеално. Добре, Ей, аз вземам взе- дърво. Аз вземам дърво и Никито взе моята ябълка, ма карай. така сега трябва да взема и тук да се стрелна. Аз влизам да хлопам. Тук е най-гърната част, той ще копае. Да. Чакайте! На какви координати се срещаме? Ами ние с папата ще вървим заедно, защото той нещо не са много ясни тези координати, тъй че... Дайте, ако искате да се седим първо някъде, после да копаем. Да, прав си. Айде да търсим и сега само храна, после ще копаем. Какво ще кажете? Ма Да. къде сте? Дай да ги острижим тия дървета тук. Това. Нека си вземем това дърво. Между другото всичко е общо. Няма такова много твоето. Сега като някакви селенци си чупим да ни падне една ява от часа. Аз глътнах една. What the fuck? Frame drop. Така, Павка идва и с мене и ти, Захари. Какво направихте, бе? О, what the fuck! Чакайте, я взема ерма. Не ста кирка, не ста кирка. Аз ще го взема. Аз съм идиот с камена крика са прави. Добре. Аз нямам никакъв камък. Аз нямам. Ябълка, ябълка, дропна ябълка, моя е. Обичам те, ебал. А. Да. Shit. Подрано си сега. Аз ще си взема малко дърво. Дайте една каменна кирка, бе. Чакай да се направя с мене първо. Зарни и с Павел ще варим двамата и докато намериме там... Аз ще копа, той ще търси животни да ги изтребва. Да бе, аз ще направя някаква така скупена. Захари, О, дай я такова. аз ставах крика, чакай. Чета, телефона ми звъни, следвам. Ей, това търся. Камъни. Камъни. Дай малко камънчета.
Чупи, бе, чупи още. Чакай една кирка да направя, стига мрънка. Еми аз ще аз направя. Ай, давай. Един меч. Значи, казвам теб, И да, отново съм тук. така сте. Направите ли нещо? Ами, събрахме малко към остана, ще съберем за тия. Захари, къде си? Елатка. Дупката, кой е? Чакай. Къде по-го дънката? Дръж. Скочи оставих. Да, Тия айде. животни, къде мога да ги намеря? На кого тук Майнкрафта му е на български? На мен не, защото не мога да намирам нещата. Трябва да... не мога да... Да, и аз съм така, много ме е гадно. Трудно ме. На мен е на български. Аз съм на български. Не ми е удобно. Въобще не ми е удобно. Тук съм си... На български просто Ники! самите блокчета, самата Майнкрафт е малко по-кастрана и за тези съм на български. Къде си, бе, Ники? Ари, идвай да търсим. Чакайте да взима, крафтинга идвам. Добре, още си изкопаем една дупка като селачите и да се заселим там. Аз имам 39 дърво за сега. Аз Не имам тичайте 60. бързо! Павка, не тичай бързо. Взимаме храна, знам. Там, бучета. Само като видим животно и като го подгоним. Като професионални... Вземете розите, те стават за такова. За декорация. Дайте един крафтинг тук, бе, сложите. тя... Сложите за малко един крафтинг, сложите крафтинг тук. А не е нужно да се доближава устата до микрофона. Много е транично. Добре. Как ми лагва. Това не е проблем. Аз безстоих 8 ми сървъра, за те ми лагва. Направи си. Колко пъпа се играете? В момента съм на 49. Аз съм на 20 на там, не знам. О, тук се срещат много прасета. Само да ви кажа в то баям. Дай малко да си го направя. Взимайте тук крафтинга си взимайте. Аз и сега ще умра, мога да кажа. Ако успеш... Ако намерим и храна, трябва да я даваме на... Овца намерих обаче, тя овцата. Това е Да, за легло, вземе. Да, ама ще ни трябва 3 легла. Това означава 6 овци, които не всички дават. Всички овци дават. Чета, аз отивам в този байом, па вие седете двамата с папката, аз ще търся... Прасета! Палка, бъде да ги дупчим тия синета. Аз имам меч, ще ми дропне там. Пускай по виличър, тука, малка му! 15... Захари, къде си да ги трепя тия прасе? Чакай сега, Значи ето, наблизо сигурно има сел, не знам. обърнете са. What the fuck? Минах през реката, вижте във гора. What the fuck, яйце на дървото. Какво е имало? Яйце. И аз бях от другия край, убих овцата, ама се върнах, защото си помислих, че ти спо назаре. Там видях още едно, отивам да го килна. Какво? Овца, Прасе. прасе. Той тук има много прасета. Ето и крава намерих, ще има... Овце! Бързо, аз ще трепя овцете. Ще Какво става... правят тия вилиджери тук е? Де е бакука? Аха, яшна кура. Моля, Николай, Стъмня са. Чакай Айде са, да къде съберем павка? момчета. Павка, къде си? Чакайте. Намерих още една овца! Вече имаме 2 легла, хора. Къде е Павчо? Ето тук, Ники, върни са. Виждам зомби, това не ми харесва. Ела при мен, хайде. Ела да ви дам мечове. Ники, имаш ли меч? Имаш. И аз имам. Легла да направим ли? Тук, Николай. Чакайте, ще направя легла. Дайте един крафт. Или той без крафт става. Чакай. Трябва ни печка да си опечем храната. Така ще е по-добре, за което ще спестим храната. Разбирате ли Какво ме? правиш? Ама Изкопайте аз няма тук как. надолу. Момчета, елате. Чакайте, още не Да. дейте идва. Сега Да. елате. Са троним здравето. Къде е дупката, бе? Ето я съм долу. Где е влиза? Мръдни Чакай са. ме. Павеле, дай да си направим ни лопати. Абе, Ники, не мога да си направим стълбички с приса. Кои са бе? А, Такива да се качим горе. Абе, какво правиш, бе, Ники? Само удръж. не съм аз. Аз скоро ще умра. Сега ще опечеме, не бойте се. Къде аз вече имам една печка. Кога успя, бе? Много си бърз.
Що? О, Сложи печката, сложи печката. с какво ще го спечеш, бе, пич? Ох, мамко. Имам дърво, спокойно. И аз имам дърво. То всеки има дърво, ама... Що с дърво също може да се пече? Ама да, ама... Като че ли не е много хубаво да се ходи? Изпълни, това е тук, що изпълни предизвикателството Телкинг Инвентори. Така, две печки. Ей, тук ще надупча едно дърво. В моята сложи. Аз съм сложил в тази деца пече се. Аз пък отивам да набавя още малко ресурси, че някой да направи чест. Чакай, никой взема дървото ти. Ще направя един чест, голям. Печете месо. Аз ще хапна едното, защото умирам скоро. Едно месце. На всеки се полага по едно хора, да знаете. Само предупреждавам. Зар, дай ми скота. Направете торчове. Един торч сложите е тука. Да има. Захари, дай ми тази пържова. Аз не съм си взел. Тук що го изяде, ей? Не съм. Ето тук го изяде. Това е павката. Павката си взел тука. Аз си изядох, да, аз си изядох една. Ай, това вече е моята. Дет ми е На за. всеки му се полага по една, да знаете. Лак. Спекна малко сървъра. Знам. На мен. Това е нормално, все пак Аз тук се бия. Все пак Опа, и вече имаме. хоста, Вече имаме. по принцип Майнкрафта не вари много. Скелет! Павка, Малко. колко от овцата имаш такова? Аз имам две. Чакайте, дайте направи легло, мръдните са. Ама... Някаква... вече трябва да копаме, защото няма какво друго да правим в това за Ня... сега. Аз съм гладен. Еми, какво ще правиш, ям ротен хлеш. Имаме две легла, хора. Който иска да ляга да спи. Аз. Гледам После да аз. пиша кол. Ама трябва На всички спалчето. да легнем, за да се наспим. Ма няма достатъчно. Имам за Намерих още айран. едно легло. Намерих айран. Добре. Аз ще разкопая още да стане по-голяма къщичката. О! А, не. Крипаче. Пипи. Захаря, нали не си с озунното? Не съм. Цяло за епизода го махнах. Ама не, че съм си чита такъв хакер, бот, както искате го наречете, Чувам някакво зомби. нормално. И не ми харесва, че е близко до нас. Защото се чува бая силничко. Ето го, куче! Отка, лъже. Аз Ох, и мен ме удари. Без да искам аз. Да, бе, знам. Вие Аз имам да ли кило. пиете? Да. Чувам лава. Аз. Така ли? Бре, това е хубаво. Хубаво е, ама е до... На кое ни после? Сега ще кажа. Нямаме светлина, хайде хора. Май ще Дайте се фокус. си. Ма аз съм на две бучите, полуна. Аз Пак копам. чувам зомби. Чакай, Хора! аз се оправя Зар. Ти отивай там да трепите. Чакай, виж, да ти дам... Помощ! Зомби, помощ! Помощ, хора! Би го е! Да, бе, сам не мога. Ти дойди на 2-3 удара, човек. А, да, наистина. Добре. Успях. Те са пуши от тези зомбите, ти явно много малко си играл Майнкрафт. Ба, играл съм я преди, ма съм забравил как се играе. О, още зомбита. О, яма, това е някакво мъничко, ще ме уби! Умирам! Хора, помощ! Още Бягай, зомбита! Накъде? Аз съм вътре, те влизат вътре. Ми запуши! Роден беше за мен и ми пука. О, ес. Запуших. Хора, на малко кръв съм. Колко се мои най-повече... Дай една ябълка. Откъде Не ти би си се взема? напълни кръвта. Вие, ко си ме запушили мене, бе? Так. Да ни идват. А, ти запуши. Служете... Хора, дайте да ям, ще умра скоро. И аз Ето, нямам светлини. проблем. Не тичайте. Не се бийте. Това ми прави... Знаете ли какво ще кажа? Трябва ни чест. Откъде то сайрал, бе? Павка, няма да живеем тука. И?
Ей, толкова ми стига големина. Стига Ето, ти айде. за- Колко да Повече се Тук занимаваме сме само там? временно. Да бе. Сега ще направя една айрон кирка и за Павелчо. И за мен ли? Да. За мен... Момчета, мисля да направя нещо, но това не е стил Ще оцеляване. направя айрон меч. Той в момента Момчета, е мисля да направя нещо, но това не е А, стил и аз така... оцеляване. Ви Айрон- да... What the fuck? Това е скача. той бъднал се. Да, бъгнал се е. Много прецакан. What the fuck е? Да, вече нямаме осветление. Окей, аз отивам да търся там общи дивизии. Въглища нямаме ли? Аз мисля, че знам как се правиха въглища. Чакайте! Да, аз имам. Обработено имам. Сега ще направя изкуствени въглища. Да, за Павелчо. Мерси! Шоколадче лодка. Въглища! Имаме въглища, хора! Изкуствени въглища! Пак не Сега ми ще се направя. служи. Николай. Ще направя торчове. Iron sword. Do you like my sword, sword, oh my god, sword, sword. Хора, на 3 бутчета съм. Хора, готови сме? Yeah, беби! Тоест имам още една нощ. Е така. Това е. Убиха ме! Взимайте ми нещата, после ще ми ги върнете. Захари, що го уби? Целях се в паята горе, ма бавно се приприча на пътя. Сега как да ви намеря? Аз Павел, ви как да ми... Аз ви как да ми дарете да ям, ви... Павеле, цъкни F3 ми кажи колко ти е хикса. Кажи ми хикса си. Крипър! Крипър! Няма нищо, ако се плашиш. Ко се плаша, бе? Па ще умра. Колко ми е кое? Хикс Z. Абе аз ще знам, аз ще го намеря сега, спокойно. Аз знам. Първи сърце! Това беше. Айде, край. Мъцни. Айде, пукнах. Лайно. Аз останах само вътре. Добре, сега ще ви кажа координати. Хикс Ники, 73. тръгни към реката и ми земяйте им кепалка, върни се, вижма. Ето, ай тръгвай с мене. Да бе, знам, аз знам Вече сме пътя. ден, момчета, вече сме ден. Виждам. Дай да го набия това зомби, чакай. Нямаме тук един ден, гледай с мотор. Момчета, този ден трябва да сме Активни. Да. Ама не можем да сме активни, защото нас да няма. Чакай са. Едно сърце, майка му жива. Тъпи крипари. Бързо, координати. Хикс 109, У 68, Z34. Спокойно да ще се оправим. Аз знам къде са. Его то спайдър. Аз ще тичам. Ето го, Николайчо. Помагам ми ти. Мудре, що ще умра. Никой да не мудра. О, дропна ми каска. Може ли? Да, може. А къде са ми честите Не ми глупости? покася, долу са, там са, спокойно. Кой дайте ми ги няма хора? Еми, нали ми каза да отида към реката? Тая река къде е? Чакай, аз да си ги няма. Опет. Yes. What the fuck? Момчета, взимайте нещата и се умитайте. Отивайте, Аре. следвайте ма мене. Е, сега ще взема нещата, чакай. Къде са ми моите неща? Аз ти ги взех павчо. Взимайте таковата. Чухте ли ма? Взел съм ти ги спокойно. Печките, печка една вземете, поне една. Дайте ми нещата моите. Взем. Значи, Намерих овца. Намерих няколко пъти. О, бягай! Това къде ма вдигна баце? И скелетът има. Охо, 3 овце. Вече имаме и легла, момчета. Ама аз имам 2 вълна. Арти бе, аз имах един айрон меч, хора, айде, дайте нещо тук. Айрон меч мене няма. И мене. Да бе, да. Не, няма. Палка, хайде. Айде, че Имах повече неща, имах дърво, всичко. Да, в мене с всичко е в мене, спокойно. А, добре. Айде, че тук имам скелети, чувам ги. Аз па само умирам. Взимайте ти овцете, бе, хора. Няма имаме достатъчно Аз вълна. имам още вълна. Аз имам сега ще кажа колко вълна. 4 вълна плюс още едно. И аз имам 4. И Стига. другата вълна стават 5. 5 плюс 4, 9 и да. О, Къде сте, бе? пресета,
прасета майче видях. Къде сте, бе? Виж ме, обърни се. Момчета, аз избягах, в смисъл ви, сега ще ме намерите. Стой там. Да Мисля, ти че кажа, там. координации мога да ти дам. Дай. Хикс 47, У Ти сме почти до тебе. У е 74, Z минус 167. Значи сме нагоре. Как ги разбираш, бе, Захари? Ами, И той като погледне координати и така. Ама как разбираш? Откъде разбра, че е нагоре? защото ми казва височината. Кое е височината? Z. Не, Y, обърках се. Ага. Очо, къде си? Прасе! Убига тази! Намерих прасе! Да! Къде си, бе? Може си! Тъпо прасе си, аз ще умреш. Ти тъпа свиня. Там, не това е. Дека. Предлагам да емигрираме. Ето го, Никито. О, дропна ми две! Още едно прасе и овце колкото си искаш. Ота полагам. Разделяме ли се обаче? А? Ще ги Разделяме си ви. Аз това обирам. Мисля, че на мен ми трябва храна, напало повече. О, ето и кралица. На мен ми трябва еран меч. Ей, това ми трябва. И Павеле, може имаме... Защото аз нямам... Първо имах дървен меч, имах и каменен, сега нямам нищо. Ела, ще дам моя ерат меч, ела. Айде, сами го. Върни се. О, майко хора! Вече няма да имаме липса на кол. О, лайка бос. Имаме липса на храна, не на кол. Спокойно, храна съм взел. Сега ще кажа, имам 3 такива пържоли. Сега ще дам нещо, което на мен не ми е нужно, а на теб ти е нужно. Уено. Дръж. Взе ли го? Ротом плеш. Аз го искам да флеша. Не, аз не съм му дал. Ай, дайте един меч, бе, хора! Ето. Ето ти е там да го фърлих. Ето. Другото много ми харесва. В смисъл, това тук. Папка, изяше такива. 2. Свиня. Ми аз това ходих да гоня. Готова. Папка. Три ми даде, лол. Дай ми едно. Аз се изкачвам колко са мои повече нагоре и нагоре. И кой чакай да вървим заедно. Спокойно, аз тук обирам кол. За кой сме ще отивам нагоре? Сами чакам. Аз пък папка, оглеждай тук наоколо. Крава. Моят А къде е тази крава, човек? Аз ще го чакам долу. Майко, какво красиво. Сега фърли отгоре. Това Фърли заслужава го. снимка. Не ми пука дали ще ми крашне сървъра или не. Удрай! чакай сега да стане ефектно. Фак! Сега, Две ми даде. Захари, не си ли ви това е Survivor? и аз умрях. Видях! Идвам! Чакай! Да, сега идвам при вас. Как умря, бе, Захари? И паднах от високо и... Лошо! Лошо! Що е лошо? Не пълних се! Нема място! Спокойно идвам, търча като кон. Мен ме страх да отира някъде. Що? Ако скоча от някъде ще умра. Няма. Страх ме е. What тук да видиш някой... Видиш! Би го, не ни трябва, ние вече сме тръгнали, не ти трябва. Знаете ли колко виличари има тук? Абе, Ще още живеем ги. тя! Не, още ти ги, няма смисъл. О, това се нападат циганите. Моите цигани! Виж се. Ето, знаете ли колко къщички има, е? Ние се ригайхме там при този вилич. Какво мислиш, че правихме? Ги нападат циганите, някакви дет с този системки е правил. Някакви тук ще са целили с лъкове. Въй, колко базички. Захари, Да, махни се това оттам. двамата! Захари, махни се оттам или ще банна. Вървя към вас, помислиш, че правя. Защото можеш да вземаш айти ми, откъде я знам. А координати X142 I
64 Z минус 301. Микрофона, бе, човек! Колко е зето? Прасе! Павка, печка имаш ли? Z минус 304, Y 64 и Хикс Кой има 144. печка? Павка, ти имаш печка? Хора, Не. away from keyboard, отивам да ям. Добре. Ма съм до вас. Захари... Ти още ли снимаш, Ники? Още снимам, да. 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 Добре, само да дам неща и идвам. Аз ще вечерям. Чакай малко, виж кое е, Ники. Ето ма, това са ми пържолите. Моля да ни напускайте тук, ако правите някакъв кол, само не мога да... Кой ме удря? Аз бях. Защото не ме слушахте. Ето тук е Захари, ни пържолите. играй се с озунието, нали? Аз се файна бас. Искате ме да правя? Еми, двамата къщи ни удари, сега както и да е. Хитнах Павел, после хитнах тебе, защото се заблях тази печка. Отивам да ям. Ама бях Моля, на две сърца, не трябваше да ме удряш. Отивам да ям, не ме изоставите, моля. Айде, чао и седам. Той аз сега ще ходя да ям, ко смислите. Никито ще остане сам. Аз ще се барикадирам някъде под земята. Защото да не ме убият през нощта. Нямам... Ети една пържолка за теб. На мен ли бе? Да. Това ми е за деня. Сега като ги изготвя, ще поиграя още малко и отивам да апна. Ще поиграя още 5 минути. Той по Захари ще дойде преди мене, пък може и аз да дойда преди него, не се знам. Чай сега докато се спекат, какво Той ще Захари правим? лефна. Еми хубаво. Какво ще правим, викам? Имаш ли Аз чест? няма. Чест имаш ли? Тук са засели Не. ми се. И сега ще направя. Голям, 2 честа. Чакай, крафтинг ми дай. Крафтинг, тейбъл, нямам. Чакай, аз ще направя. Нямам много дърво. Еми ти що имаш много дърво, значи можеш да си направиш и чест. Абе... Ето. Мерси. Аз си оставам тук всичко за сега, защото като лефна има един бък, където умираме и служи се нещата Чувам вътре. зомбита, бързо, бързо чувам зомбита. Аз слагам нещата. Готово, сложих си всичко. Добре, Ето го, Павка. Айде Аз да лефтваме. Помощ, за кой ще лефтваме, бе? В смисъл аз ще лефтвам, защото отиваме сега да ям. А, Трети добре. левел съм, съжалявам зомби, ама няма да си губя левел. Аре. Павка! Нека времето сега е да лефнем. Ай, майка ви шиба. То лефнах. Ти му остави самичък! Ау! Умрях! Ти каза ли? Умрях. И да, супер завърших на епизода. И чао. Ба. Павчо, ще кажеш си нещо. Чао на YouTube. Само да ми заредят. И от мен е чао.